Знаеш ли, сещаш ли се, кой е Гейтан? Ти си Гейтан, Гейтан не е теб, героят ти само отражение. И слепец има зрение да види, като него си оставен проект. Остави спорта, остави мен, остави целия випуск мен, остави си живота. Но Microsoft ти е задоволен, или поне щеше да бъде, ако беше добър, но ти къса жените навън. Приятели стрейт накрая, само аз ще ти вържа. Но ако бях жена, преди да почистя, щях да стана лесбийка с мъже като теб. А ако съм мъж, дори да бях гей, само щях да очистя мъже като теб. И го правя само идиоти, които се самозабравят. Само забравяш, един остава. И няма да си ти. Няма да си ти. Но тук няма победа и загуба, има хубава музика само. И единствено за това просто те побеждавам. Защото аз правя, аз съм правача, аз и другите да се радват, ти просто мразиш. Но ни трябват новаци. И ако можеш да караш, завий наляво на прав път и блъсни баба. Като влезеш в затвор при подобните хора, без никакъв спор и без теб ще остана. Познай какво ще правя тогава. Музика, спорт, 50 дебата. Няма да си затворя устата. Ти не ми трябваш. Реших да спра да си битвам, да почна да битвам. Поканихте, ти отказа. Като ме няма, май решаваш да я караш малко по-бавно. Примързате, развали грам и бит. Това не е морално. Без мен ти само оставаш така победен като цар Ивайло. Но нека не ти напомням това. Болна тема е явно. Тук няма победа и загуба. Има хубава музика само. И нашите деяния са което ни изгражда. И аз правя. Аз съм правача. Аз и другите да се радват, ти просто мразиш. Но ни трябват новаци. Новака и вака. Но повече очаквах едно нещо да чуя, май на себе си го казах. Една вълшебна дума. Извинявай, воу. Извинявай, ти не ми го каза. Май забрави. Бейтнахте, ти битваше и забрави да се извиниш. След всичките дисове едно нещо направи. Извини се, помоли се, защото сега се смея последен. Ако не, самоубий се. И още един израз вълшебен. Благодаря за тези творби, благодаря, радостни сълзи, благодаря, че си зле. И ето те в бъдеще.